хора, казвам се Пешо и днес ще играем малко на Skywars. Ще изиграя една игра. За днеска мисля, че ще стигне и да видим. Ако ми хареса, е така. Не, чакайте. Фалки. Ще хвърлиме. Ще бъде тази игра. И мисля, това е... Тоест, съвсем един епизод днес. Тръжък. О! Супер яко. Guildcraft. Ще ви оставя линк към сервера. Къде е позад хора? И там. Ние къде изчакаме? Почваме след 15 секунди. Знаете, аз съм малко слаб, но да има какво да гледате. 5, 4, 3, 2, 1. Гасим долу. Уау, с това какво ще направим? Аз не знам. Аз мисля да чакам да тръгнат към мен, да ги убивам. Не знам какво ще направя. Нямам нищо, само на дърво. На дървото ли ще направим? Ето го честа, хора. Ето го честа. Супер. Имаме въдица, и лък имаме, топчета имаме, всичко имаме. Виждам първата ни жертва. Те не се спокойни. О, човек! Как ме нерви. Майко, как съм слаб. Сам се сега. Сега го съсипя, аз ви казвам. Сега някой да зад мен. Сега ще го ебем малата. Кошик. Джиджи хора. Виждаме, че вече средата имат. Да ще взема нашата водичка. С пичките ни лавата. Бих направил някакви неща. Оп, някой идва към нас. Някой идва към нас. Че за кой ще за малко ми време.
Както виждате хора, че въобще не се поигра с мен, убиме като куче. И това ще бъде за днешния епизод. Ще има още един. Благодаря, че ме гледате, абонирайте се и изтрошите лайк бутона. Това беше от мен. Довиждане.